Казвам се Георги Стоянов, съм председател на фен-клуба на Арсенал в България вече втора година. И това мисля, че е достатъчно. Не съм фен на отбора, както се помня. За нашата, как да кажа, за нашите цели, мисля, че това е повече достатъчно. Казвам се Цветомир Илиев, председател съм на фен-клуб България Спърс, официалният фен-клуб на Тотнъм Хотспър, ако все пак някои от вашите зрители или слушатели не знаят. Председател съм на фен-клуба от 2006 година. За добро или лошо съм все още не сменяем. При всички гласувания с 100% успеваемост, не давам всички избори. 2006 беше създаден фен-клуба, реално от тогава съм председател на фен-клуба и много се радвам, че заедно с Жоро може да покажем няколко дни преди дербито, че не сме само врагове. Да минем на дербито. Какво е за вас дербито? Как минават дните преди матча? Преди матча и дерби като на дерби. Винаги е, винаги е емоционално, винаги е, така носи специален заряд този матч. Всички положения, без значение дали е на Емирец, на Уембли, на Уайтхед, без значение. Матчът винаги е определен настроението за следващата седмица. Ако може така да обобщим нещата, вече от резултата зависи как отиваш на работа, как те гледат колегите, е такъв тип неща. Абсолютно споделям мнението на Жоро и мисля, че няма човек, който да не се съгласи, че вечните дербита, всяко първенство, естествено, всяка държава си има такива и предполагам, че е също за всички фенове. Специалният заряд е гарантиран и мисля, че не само резултатите показват, че независимо кой на кое място е, кой в каква форма е, кои титуляри са контузени или не, този матч, както и всички треньори повечето до момента на двата отбора са споделили, почти не е необходимо да мотивират допълнително своите играчи, а самия факт, че играят Тотнъм срещу Арсенал, както Жоро сподели, независимо на кой стадион, е достатъчна мотивация за всеки един футболист да даде максимум от себе си. Може би тук е и момента, в който да кажа, че аз съм изключително щастлив, че не знам за другите държави, нямам достатъчно опит с официалните фен-клуба и специално за такива събития, които са организирани между двата фен-клуба. Смея да кажа, че членовете на Тотнъм, на България Спърс и на Арсенал България, на двата фен-клуба, се държат изключително коректно един към друг, независимо от резултата. Не са един или два случаите, особено във Варна и в София, когато сме гледали мачове в такива дербита с огромен заряд в едно и също заведение. И самия факт, че няма никакви инциденти, говори сам по себе си. Заради това благодаря изключително много и на Жоро за това, че се съгласи, както и от моя страна съм винаги отворен, както и с Методий сме гледали заедно мачове на Нюкасъл и на Тотнъм. Смея да твърдя, че това, което според мен в Англия превъзмогнаха като хулиганство и като символ на такова дерби да те е страх наистина да излезеш дори по улиците, се прехвърли и тук и може би малко по-нататък в разговор ще стане въпрос дори от последните няколко месеца за събиране. Между другото, само да вмета нещо, което мислиш е интересно. Имахме едно голямо събитие преди няколко... Мисля, че бих това 0 на 1, мисля, че бихте 1 на 0, да. А ние имахме такава с букмекерска компания, ни бяха дали награди, беше панелка подписана от всички футболисти на отбора. Беше голямо, дойдоха над 100 човека, между другото и момчетата от Тотнъм бяха особено 20-тина. И наистина въпреки така негативни знаци, Тотнъм ще всичко мина съвсем в рамките на нормално, както трябва да бъде. Имаше свидетели, наистина беше. Аз се смея да твърдя също и моя племенник е на съседната маса, после може да го снимете и той да потвърди. При 2 на 1 на полувремето от последния матч, крайният резултат беше 4 на 2. Бяхме от порядъка на 12 фенове на Тотнъм срещу 40. Пак съотношението горе-долу 3 към 1, 5 към 1 към 1. И съответно след това излязохме извън заведението, независимо кой в какво настроение, поздравихме се и беше изключително приятно това да го видя, въпреки че наистина доста дълго време държи влага, независимо дали е победа или загуба. Този заряд наистина, както казва Жоро, аз смея да твърдя, че може би заради сгъстения цикъл на мачове, ако играеш сряда, събота, просто това не ти дава възможност да ти държи повече от седмица, а понякога и три дни, просто защото следващия матч е винаги най-важен. Нали? Така казват всички треньори. Кой всички е най-незабравими матч за двамата? Забравими матчове? Всеки матч остава някаква следа. Нали, не мога да кажа, че има. Дали със сигурност, ако има един матч, който трябва да избера, колкото и да е трудно, е това равенство 2 на 2.
когато Арсенал станаха шампиони за втори път стават шампиони на Уайтхартлен нещо. Дори самите Тотъм не са ставали толкова шампиони на Уайтхартлен, така или иначе колкото. Но беше наистина тогава, към историите са доста също. В началото са моляли футболисти на Арсенал да не се радват, ако станат шампиони. Но в крайна сметка нали не издържа на радостта пък на футболиста на Тотъм при изравнителния гол и айде пък сега пък сега ли няма да се радва. Това ако има един мач наистина е този, който спомня винаги. Аз смея да отлича, може би защото е съвсем различно чувството, когато си наживо. Това беше през 2007, имахме възможност, даже моята съпруга беше с мен, 2 на 2 равенството, Джинас в 92-та момента изравни за 2 на 2 на Уайтхарт Лейн. Първо защото беше нали, моето първо дерби на живо. Второ резултата беше почти равен на 3 точки. Независимо, че заради самия заряд, наистина, когато и признавам се, играта на Арсенал беше доста по-качествена в този матч, изравнявах в последната минута беше и отпразнувана от нас, все едно сме станали шампиони, както Жоро отбеляза. Статистиката добре показва, че в дългогодишната история на съперничество, когато 1912-13 започва, мисля, че реалното съперничество, това е повече от 100 години, 105-6 години, самата статистика показва, че 41 трофеи имат домашни Арсенал, ние имаме 21 наполовина. Победите са естествено в тяхна полза. Просто исторически наистина мисля, че трябва да се признае, колкото и да ни им се иска на някои фенове на Тотнам, на мощето, но се радвам както в професионален план, така и в личен план. Знаем, че и целият живот и всичко е една синусоида, никога няма само право нагоре, право надолу. Така че сега пък сме свидетели на може би период, в който леко се обръщат нещата или последните 2-3 години. И друг момент, който да отбележа, е едно дълго господство на Арсенал, в което първият сезон, когато те не празнуваха Сент Тотърн Гънс Дей. Това беше за наш за първи мат от продължение на 18-19 години. Венгер също стихно не е завършил след Тотърн. Точно така, това е 20 годишна ера, 20 и повече. Кои са играчите, които символизират това дерби? Много се говорим за тези, които сме гледали поне. Вестимурска историята са доста, нека се ограничим в тези, които сме имали удоволствието да гледаме. Анри е безспорно един от емблематичните постановища, той не съм сигурен дали има загуба, но това също мисля, че няма. Което, нали? Но нека, може би ако беше нас руска, тук ще щеш да каже една точно. Той също локът с неговото 2 на 0, нали, което беше след като се контузи тогава. Роби Кин пък от един също емблематичен герой от тези мачове. Така че Сол Кембъл няма как всъщност да не започнем с него. Нали, което наистина беше, помня, че доста тежко сте го преживяли този трансфер. И той разказва, че доста тежко преживява и първото си гостуване всъщност на Уайтхарт Лейн след това. Венгер го е пуснал половин час преди мача да свиква с обстановката, просто да обикали, да прави обиколки около стадиона. Той споделя, нали, че не е било, но това всъщност е помогнало да се представи сравнително на ниво по време на мача. Нали, това са въобще един на хората, които свързваме. Напълно съм съгласен с Жоро, Сол Кембъл на първо място, въпреки че в моето съзнание също е олицетворен на човек, който аз наистина не мога да разбера как може един играч да премине, независимо в коя посока. Дали от Лайбери на Уайтхарт Лейн, при избор на толкова много първенства, на толкова много отбори, точно да отидеш в кръвния враг, наистина не мога да го разбера, но все пак, въпреки че ще се съгласи, мисля, че всички, все пак това за тях е професия. Ние сме доста по-емоционално обременени и обвързани с самите си отбори, но Сол Кембъл на първо място, Тиенри Анри за мен е, наистина признавам го като гениален футболист, колкото и трудно сме изживяли всеки техен гол, ние му бяхме, така да се каже, абонати. Просто няма почти мач, в който да не направи гол. Наистина не знам статистика дали има загуба от нас. Роби Кин и Ледли Кинг от наша страна, както каза Жоро, обозримото минало, където ние сме били свидетели, дали на живо, дали по телевизията, сме имали възможност да ги наблюдаваме.
В никакъв случай не мога да подмина и Адебойор, който беше тотално разочарование и при нас, пък когато играеше за Арсенал беше съвсем различен играч. Но пак да не се повтарям, не искам да коментирам в подробности играчи, които са сменили принадлежностите да. Си, както и особено пък при него. Предполагам, че същото чувство завладява и не само членовете на официалните фенклубове, например Реал Мадрид и Барса, където са доста по-малко примерите, почти да не казвам, сигурно имате един-два за цялата.